Псалми 145 от 8 до 11 стих казва: Милостив и благ е Господ, дълготърпелив и много милостив. Господ е благ към всички и Неговата милост се разпростира върху всичките му дела. Всички твои творения да те прославят, Господи, и нека вярващите в Тебе те величаят. Да говорят за славата на Твоето царство и да разказват за Твоето величие. Забележете тези качества на Бог. Бог е милостив. Бог е благ. Бог е дълготърпелив. Първо летописи, 29 глава стих 11 казва: Твоя, Господи, е величието и силата, и великолепието, и сиянието, и славата. Защото всичко е Твое, което е на небето и на земята. Твое е царството, Господи, и Ти си нависоко, като глава над всичко. Искам да те насърча, да преброиш благословенията си, всичко, което Бог ти е дал. Искам да ви насърча, да не приемате Божията доброта за даденост, за нещо, което сте длъжни да имате. Запитайте се, къде щях да бъда, ако Бог никога не ме обичаше безусловно? Къде щях да бъда, ако наистина не ми беше простено? Какво щеше да стане с мен, ако Бог не ме беше призовал към себе си? Къде щях да бъда, ако Господ ме беше оставил сам и в ръцете на врага? Ако не беше Исус, истината е, че не знам къде щях да бъда. Ако не беше Господ, ако не беше Неговата благодат, Неговата невероятна благодат, все още щях да бъда сляп за Неговата любов и милостта Му. Все още щях да бъда изгубен. Така че, светии, ние трябва да бъдем благодарни. Трябва да бъдем благодарни, че Бог е баща на сираците. Той е защитник на вдовиците. Благодаря на Господ Исус Христос, че Той е приятел, който е по-близък от брат. Той е спасител за тези, които са изгубени. Лечител за тези, които са болни. Сега, аз наистина вярвам, че от този тип мислене, което напълно оценява Божията доброта и Божиите благословения, ние трябва да забравим какво ако, което не ни е от полза, и да започнем да служим на Бог. Трябва да имаме желание, което казва: само ако можех да доведа повече хора при Исус Христос, само ако можех да служа на тялото Христово, как да ходя във волята на Бог и да му бъда угоден? Как да имам живот, който прославя Бог всеки ден? Това трябва да бъде нашето желание. Да живеем живот, който е угоден на Бог, и да живеем живот, който се стреми да му служи. Така че, винаги бъдете благодарни и помнете Първо летописи, 16 глава, стих 34. Славословете Господа, защото е благ, защото милостта му е до века. Опасно е, когато свикнеш с Божиите благословения и да ги приемаш за даденост. И затова ви насърчавам днес. Нека молитвата ви бъде: Господи, нека никога не стана хладък. Нека никога не стана половинчат християнин. Но нека Твоят огън гори мощно в сърцето ми. Освен това, искам да те предупредя, че е опасно нещо да не си благодарен. Неблагодарността към Господа е знак за непокаяно сърце. Сега, кога беше последният път, когато благодарихте на Бог? Кога беше последният път, когато сте били искрено благодарни за Божията ръка, която е над живота ви? Йоан 3 глава, стих 16, е стих, който показва колко голяма е Божията любов. Библията казва:
защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Сега нека се помолим. Господи, Ти си всезнаещ. Ти знаеш, когато сме в беда и ние гледаме към Теб за помощ. Когато сме в опасност, ние гледаме към Теб за Твоята защита. Във всички неща, във всички ситуации, ние гледаме към Теб и само към Теб. Псалми 68, стихове 19 и 20 казва: Богословен да е Господ, който всеки ден носи бремето ни. Бог, който е наш Спасител. Бог е за нас Бог Избавител. И на Яхова Господа принадлежи отърваването от смъртта. Благодаря Ти, Господи, и Ти отдавам цялата хвала и почит, защото Ти си Бог, който освобождава пленниците, Бог, който защитава безпомощните и укрепва слабите. Смили се над нас, смили се над семействата ни и над нашите домове. Спаси ни, Господи, от лапите на врага. Не позволявай на нас или на нашите деца и близки да бъдем унищожени от дявола. Боже, не позволявай да бъдем поразени от страданията на живота. Господи, Ти си този, който заслужава да бъде хвален и издиган. Ние Ти се доверяваме, Татко, да вземеш нашите грижи. Ние вярваме, че Ти ще се погрижиш за нашето утре. Ти си в контрол, Господи. Нека Святият Дух да ни помогне да осъзнаем, че Ти си наистина в контрол. В този живот, Господи, докато минаваме през дълбоките води, бъди с нас. Докато минаваме през огъня, Господи, бъди с нас. Победата принадлежи на Теб, Господи Исусе. Нека животът ни, Боже, да бъде изпълнен с благодарност към Теб. През каквото и да минаваме в този свят, Ти си нашият помощник, Господи Исусе. Единственият, който може да подкрепи всеки един от нас с Твоята праведна десница. От каквото и да се нуждаем, ние вярваме, че Ти ще ни го дадеш. Ти ни държиш в безопасност, Господи. Ти си решението на всяка трудност в този живот. И Боже, ние Те възхваляваме точно сега, че винаги си до нас. Ти винаги се грижиш за нас. Ти винаги ни обичаш и ни защитаваш. И Боже, ние Те възхваляваме, защото Ти си Бог, който прощаваш всички беззакония. Ние Те възхваляваме, защото Ти си Бог, който изцеляваш. Ти си Бог, който ни възстановяваш. Ние Те възхваляваме, защото Ти си Богът, който ни спаси от унищожение. Показа ни любов и доброта. Ще благославям святото Ти име, докато съм жив. Ще издигам ръце и ще хваля само Теб, Господи Исусе. Святи Душе, помогни ми. Помогни ми да имам сърце, което е постоянно изпълнено с благодарност. Така че, независимо какво се случва в живота ми, винаги да хваля и издигам Господа. Винаги да благославям Господа с всичко, което е вътре в мен. Славя Те, Господи Исусе, защото Ти единствено можеш да утолиш жадната ми душа. Ти си този, който ме обича вярно. Ти си този, който даваш живот. И Ти единствен си този, който може да ме накара да се почувствам нов и освежен. Възхвалявам Те заради Твоите изобилни и неизменни милости. Отче, благославям името Ти за това, че чу тази молитва. В могъщото име на Исус Христос ние се помолихме. Амин.